Здравейте, приятели! Вие вече гледате Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. Днес в първата част на предаването ще говорим за едни от най-често използваните подправки в сладкарството. Те са канела, какао, ванилия и кокосови стъргутини. След като изчерпим темата, ще преминем към втората половина от днешната ни среща. В минутите на рубриката за находки и етнографията ще ви разкажем за Петров ден. Разбира се, и този път няма да оставим фолклорна трапеза без музикални изпълнения. Подготвили сме и в това отношение, така че всички можем да бъдем спокойни. Сега стартираме с танц. Започнахме с хубав народен танц по музика на Светла Стаменова. Хореографията е на Анжела Георгиева. Сега е време да преминем към основната ни тема за днес – сладките подправки. Смятам, че тази сладка тема ще допадне и на всички вас, приятели. И така, най-напред ще ви разкажем за канелата. Подправката канела се добива от кората на дървото канела.
През 2 години кората се обелва и след това се изсушава, докато стане като фин пергамент. Навива се на рулта. В търговската мрежа се продава и изтрита на фин прах. За родина на каненото дърво се смятат влажните тропически гори на Югоизточна Азия. Каненото дърво се причислява към семейство лаврови. То достига височина до 18 метра. Кората му е с светло кафяв цвят. Канелата става известна в Европа през 1505 година. Тогава португалците пристигат в Цейлон и научават как се произвежда. Тайната за добива на канела дълго време била пазена грижливо от търговците. Затова и цената й, разбира се, е била много висока. Първите плантации за производство на канела се появяват през 8 век в тропиците и субтропиците на Азия. Днес се култивират и в Африка, Южна Америка и Австралия. А за нас е време да завърнем у дома с хубаво българско фолклорно изпълнение. Цоне, моме, цоне, мами на къдъно, мами на къдъно, къдъно анамо. Мама цона плела, плела и питала, нещо ще те питам, право да ми кажеш, право. Продължавам по темата за канелата. И така, тя се използва най-вече в сладкарството. Добавя се към десерти, сладки питиета, конфитюри и сладка, но също така в малки количества може да се използва и за подправяне на агнешко и птиче месо, печена гъска, ябълков и сливов мус, греяно вино, печени ябълки и плодови супи, на които придава приятен вкус. Ето и една кулинарна тайна за ценителите на кафето. Ако добавите към него малко канела, ще получите по-хубав и екзотичен вкус.
следващата минута ще ви дам доказателства, че канелата може да бъде не просто подправка, а и лекарство. Самостоятелно или в комбинация с други храни, тя се използва за лечение на различни болестни състояния. Едно от приложенията й е в борбата с наднорменото тегло при диабетици. Канелата има и изразен антиоксидантен ефект. В минимални количества канеленото масло стимулира кръвообращението и храненето на клетките на стареещата кожа. Подобрява от своя страна кръвоснабдяването на корените на косата, укрепва зъбите. Ароматът на канелата подобрява и храносмилането. Канелата действа благоприятно при простуди, болести на ставите, проблеми с гръбначния стълб, подсилва имунната система. Тази чудодейна подправка помага и за преодоляване на умората, при депресии, при слабост, има дори и превентивна роля срещу болестта на Алцхаймер. Консумацията на канела се препоръчва и на диабетиците, защото доказано помага за понижаване на кръвната захар. Канелата се е доказала и като една от класическите противоотрови. Тя облекчава състоянието при хранително, алкохолно и никотиново отравяне. Добре е да се консумира канела и при хора с заболявания на стомаха, червата, черния дроб, бъбриците и пикочния мехур. Има и още. Медиците твърдят, че канелата ускорява обмяната на веществата и кръвоснабдяването. Възпрепятства образуването на целулит. Тя неутрализира ухапванията от насекоми. Отстранява и неприятния дъх. Древните хора са смятали пък, че ароматът на канелата прави човека непобедим, силен и инициативен. Какво още може да иска човек? В следващите минути ще ви говорим за какаото. Какаото на прах, което ние познаваме и купуваме от магазинната мрежа, се прави от зърната на какаовото дърво. Историята на отглеждането му започва в Северна Америка. Ацтеките познавали растението от 14 век. То било свещено за тях, възприемали го като подарък от боговете. Какаовото дърво расте само при топъл и влажен климат и е разпространено предимно в Северна и Южна Америка, Австралия и някои острови на Азия. Трудно за отглеждане е дървото расте върху плодородни рохкави почви и достига до 10-15 метра височина. Дава плодове два пъти. Едно хубаво здраво дърво може да дава до 2 кг плодове в годината. Благоприятните ефекти на какаото се дължат на растителните флавоноиди.
След прием на какао се повишава тяхната концентрация в плазмата и нараства нейната антиоксидантна активност. Какаото е в състояние значително да подобри кръвообращението в мозъка. То се използва и за сваляне на кръвното налягане. Ежедневната консумация какао може да направи обратими животозастрашаващите увреждания на кръвоносните съдове, които са свързани с диабета. Какаото помага и на хора с депресия. Надявам се, че благоприятно въздействие и върху физическото, и върху душевното ви здраве ще има и ето това музикално изпълнение.
Преминаваме към следващата подправка, използвана в сладкарството – ванилията. Тук ще направя уточнението, че няма да става дума за изкуствената ванилия, а за естествената подправка, която се получава от растението – ванилия. Родината на ванилията е Мексико. И ванилията, подобно на какаото, е била добре позната на ацтеките. Те я наричали черно цвете и я използвали за ароматизиране на стимулираща шоколадова напитка от какао, мед, гореща вода и лют червен пипер. Както при много други растения, така и в случая с ванилията, се предполага, че първият европеец, който усетил вкуса и аромата й, е Христофор Колумб. В Европа ванилията бързо намерила добър прием. През 1602 година придворният фармацевт на английската кралица Елизабет I открил, че ванилията може да се използва за ароматизиране на сладкиши. Малко след това френските аристократи въвели модата да се употребява ароматизиран с ванилия тютюн. Някои медицински светила на 18 век твърдели, че ванилията може да излекува язва, да повиши умствените способности на човек и най-вече, че тя е незаменима противоотрова. Ванилията е сред най-скъпите подправки. Една от причините е, че се опрашва ръчно. Тя започва да дава плод на третата година след посаждането. Шушулките й се берат зелени и се подлагат на ферментация, при което добиват тъмно кафяв цвят, а по повърхността им се образуват кристалчета ванили с характерен приятен аромат. Освен ванили, плодовете съдържат още полизахариди, смоли, дъбилни вещества и други. За най-добра на пазара е призната мексиканската ванилия. Ванилията е описана като трайна подправка. Твърди се, че при правилно съхранение може да остане годна повече от 36 години. Thank you.
Наред с канелата, какаото и ванилията, любими на сладкарите са и шоколадовите стъргутини. Днес ще отделя време, за да ви разкажа няколко думи и за тях. Кокосовите стъргутини се правят от кокосов орех. Наименованието кокос идва от португалската дума за маймуна – коко. Смята се, че това е поради приликата между петната върху обвивката на плода и маймунското лице. Вътрешността на ореха има бяла твърда ядлива ядка и течност, наричана кокосово мляко. То е годно за консумация само при недозрели плодове. Широко разпространен е в тропиците. Плодът расте на високо до 30 метра палми, даващи според вида и възрастта си от 5 до 150 плода годишно. Всеки кокосов орех тежи до 2,5 кг. Кокосовият орех има високо съдържание на мазнини. Съдържа още калий, фосфор, желязо, витамини от групата Б. Кокосът е богат на мастни киселини, което го прави уникален природен продукт. Освен вкусен, той е едно от най-добрите средства за поддържане на красива и мека кожа, гладка коса и здрави ногти. Лесно и бързо насища с енергия. Известен е с антиоксидантните си свойства, предпазва от старение и увеличава имунитета. Същото влияние върху вас, освежаващо и здравословно, надявам се да бъде и следващото музикално предложение. Денкеле! След толкова много информация днес за най-използваните подправки в сладкарството, сега е време и за една сладка рецепта. Избрахме това да бъде тортата на госпожа Стефка Георгиева от Стражишкото село Владислав. Вижте я! Уважаеми зрители, стигнахме до десерта в това издание на Фолклорна трапеза. Десерта ще бъде торта. Нека първо да се представите, а след това да кажете и каква торта ще готвите. Казвам се Стефка Георгиева. От това село. Тортата е бисквити с сладко от горски плод, два вида сметана, заквасена и течна сладкарска, и там другите ванилика и... И това е. Добре. Нямам търпение да видя как става тази торта. Вие сте в готовност вече. Какво ще правите в момента? Тук ще разбиваме сметаната, заквасената сметана, после разбиваме течната сметана. Смесваме двете сметани, отделяме част от сметаната, нали? Сбора от двете сметани и слагаме бисквитите. Объркваме ги и нареждаме в тавата, във формата. Ред бисквита със сметана, отгоре сладко от боровинка или от горски плод, няма значение какво ще е, да бъде сладко. След това също продължаваме с това, докато долу горе свърши. И накрая трябва да завърши с
чиста сметана, където може да се сложи малко от сладкото и украсата от същата сметана. Кой както реши. Кой както реши. Това ли ви е любимия десерт? Десерт са много. Но този избрахте за нашите зрители. Добре, пускаме миксера. Бързо стана. Да. Смесваме другото. Големи количества. Трябва голямо. За да може да поеми, нали, бисквитата, да поеми това, което му се полага. Предполагам, че тази торта трябва да престои в хладилника, нали? Да. И отново. И отново бъркаме. Мисля, че му стига вече. Вие преценявате. Активно ли участвате в дейността на читалището? Да. Имате ли роли в обичаите? Еми да. Правим си. Къде покачи, къде сладко, десерти. Това са предварително начупени бисквити. Да, видали, да. И сега всичко се смесва. Сега се смесва. Да. Ще престоят ли бисквитите преди да започне да се подрежда тортата или ползвате веднага? Веднага. Какви други сладки неща обичате да приготвяте? Корабийки, еклери. Еклери? Да. Пиш пилотаж. Да, ама аз съм работила в сладкарски цех. Преди години си. Тортички. Кое най-важното при приготвянето на тази торта? Пропорциите ли? Пропорции. Търпението ли да се изчака после? Търпение е всичко. Търпението е в основата? Да. На кого е любима? На вас или на хората вкъщи? На семейство. Любима ми е също френска селска торта. Да, чувала съм за нея. Но тя става още по-бавно. Тя е много трудоемка. Вероятно ще започне подреждането. Сега слагам я от... Не много дебело. Да има за... Няколко пъти. Две лъжички, три. Две, три, зависи от големината на формата. Колко е голяма. По същия начин, като първото. Казвате, че сладкото може да се заменя. Да. Тук. Всякакъв вид сладко може да бъде. Ако и от ягоди, и от всякакъв вид. Успяхте ли да научите някого да прави сладкиши като вас? Ами, никого. Вкъщи специално. Да. Внучката ми прави докато баба може.
Но като взема да правя, тя е покрай баба си. По принцип, колко време трябва да престои в хладилника, за да се стегне наистина и вече да става за консумация? Аз когато правя, нали, правя от предния ден до следващия ден, тя си поема всичкото. Сокчи, мокчи, каквото е, нали? Бисквитите умекват. Бисквитите си поемат, да. Правя с бишкоти, правя с... Опитва ли се да добавяте ядки или шоколад? Или това е вашата рецепта, тази, която ви харесва най-много? Опитвала съм. Даже странично. Поръсвате. Да, слагам орехи. Спомняте ли си на времето, по случай сбора на селото Димитров ден, какви сладки са се приготвяли? Защото не може един сбор и без нещо сладко, нали така? Корабийки, сладка баница. Рулца. Пастички. Отгоре казахте, завършвате с... Сметана. Да. Ще поръся малко с сладкото, което е останало. И ще се помъча да направя розички. Сега преминаваме към поставянето на сметаната. Дебел пласт сметана. С който завършва тортата. По същия начин ще работите със сметаната. Нека камерата да ви вижда. Да. Тук вече ползвате накрайник. Да. И очакваме да направите розички, вероятно. Да. Трета фунийка, вероятно. Трета фунийка са листенца. За които ще използвате тази сладкарска боя. Да. Само малко. Ще се получи истинска картина. Режим за листенци. Картината вече е пълна. Благодаря ви отново за положения труд и за тази рецепта, която успяхме да заснемем за фолклорна трапеза. Ако искате да имате такава торта вкъщи, моментът е сега да се запишете продуктите, които ще са ви необходими за нея. Торта. Необходими продукти. Бисквити около 400 грама. Заквасена сметана 500 грама. Течна сладкарска сметана 500 грама. Сладко от горски плодове 100 грама. Ванилия 1 брой. Захар 6 ступени лъжици. юни, 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк.
домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора! През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Сега е време, уважаеми зрители, за рубриката Етнонаходка, в чието минути ще ви разкажем за празника Петров ден. На 29 юни Светата църква чества едновременно паметта на великите апостоли Петър и Павел. Народът празнува Петров ден. Това е един от най-тачените летни празници в традициите на българския народ. Това е денят, в който приключва Петровския пост, спазва се две седмици преди празничния ден. В този период се налага въздържане с религиозно-нравствена цел от блажна храна. Употребата на постна храна е умерена. На самия празник всички трябва да отидат на църква. Отслужва се света литургия в памет на апостолите Петър и Павел и едва след нея се обявява края на поста. По обичай в черквата се носят петровски хлябове и ябълки петровки, които свещеникът осветява. След това се раздават на роднини и съседи. Какво се отговява от Петровския пост? На първо място с петровско пиле. Други традиционни храни са ябълките и колаците, осветени в църквата.
На Петровденската трапеза се слагат и баница с масло и сирене, както и така нареченото ястие бял мъж. Трябва да уточня, че последното е характерно за жителите на селата високо в Балкана. Гозбата е характерна за Петровден, когато високо в Балкана започва жътвата. Тогава е най-подходящото време за приготвянето и защото млякото на овцете е най-гъсто и хубаво. Да се стягат за почерпка всички именици на Петровден. На 29 юни имен ден имат всички семената Петър, Петрана, Камен. Да ви е честито името! Честитя празника и на всички в чието селища днес се прави събор. Точно на Петров ден в десетки български села и градове се вдигат така наречените Петровски събори. Ето защо и ние ще поставим финала на днешната ни среща с композиция, която пресъздава общоселско мегданско веселие. Непременно го вижте! От мен и екипът на Фолклорна трапеза, довиждане! Fuck!